За Коледа искам здраве. Често виждам тази картинка и хората я споделят и си казват, дай Боже, амин, кой в каквото вярва, но никой няма да ти даде здравето просто ето така. Здравето се заслужава. Дали ще правиш физически упражнения, дали ще се храниш здравословно, дали ще премахнеш стреса от живота си, въпреки че ние живеем в 21 век и всичко това, което изброих, е доста трудоемко да го направиш, но въпреки това може да направиш нещо за здравето си. Нещо, което да не чакаш да чукаш на дърво и да не казваш, дай Боже да имам здраве, а да направиш съответните действия. Аз избрах да ползвам начина, който 21 век ми дава, за който съм благодарна, че влезе в живота ми, защото ето такива продукти като алое, като коластрата, като пробиотика и като гъбарейши, като минералите. Тези неща правят така, че да възстановяват липсите в организма ми. Това, което ми липсва от храната, защото храната не е това, което беше по времето на бабите и дедовците ни. Животът е толкова забързан, че е немислимо да избегнеш стреса в ежедневието си. Ето защо е необходимо да дадеш нещо различно от преди 100 години за организма си. Биоактивните хранителни добавки правят за нас и нашето здраве това, което преди 100 години е храната, начина на живот, движението са правили за нашите баби и дедовци. Влез в 21 век. Толкова много информация има за това как можеш да се погрижиш за себе си и да дадеш шанс на тялото ти да работи нормално. Това ще ти даде и на тебе нормален живот, ще ти даде здраве и няма нужда да чукаш на дърво. В днешно време, ако искаш, можеш да направиш много за себе си. Ако искаш да разбереш как работят твоите системи, напиши ми тест в коментарите. Ще ти го изпратя и след това ще разберем какво е необходимо за твоето тяло.